Приемането на дарения в регионална библиотека Никола Вапцарова в Кърджали стартира след 4-годишно прекъсване. Мярката бе предприета заради липсата на място за съхранение на изданията заради лошото състояние на книгохранилището. След ремонта му проблемът вече не съществува. Нашата основна цел е да уплътним това хранилище и всъщност да съберем изгубеното. Защото си спомняте, че за жалост се наложи да изгубим хиляди книги заради лошите условия долу в предишни години. През тези дарения сме намирали изключително редки и ценни материали, които няма начин да бъдат открити някъде другаде. Но са се натъквали и на дарения в много лошо състояние. Но пък и масово хората в годините наистина не съобразяват това, че ние не сме сметище. И в дадени моменти хората се научиха да носят тук в различни чували, опаковъчни торби, книги, които не са в добро състояние. Разбира се, ние такива дарения не приемаме. За да бъде избегнат този проблем, от библиотеката ще изработят регламент. За какъв вид, до коя година издание и в каква форма ще приемаме тези дарения. През изминалата година културната институция обогатила фонда си с 1735 книги от над 100 издателства.